тати. Тати ли ви гледа сега? Да. И баба е във къща. И баба? Да влизаме. Добре, благодарим. Ахо, добър ден. Добър ден, здравейте. Къде е мама? Работи ли? Всеки ден. Носим малко за хапване. Благодарно, сега съм казал едно парче хляб съм благодарен. Стига само децата ми да не си легнат гладни. Да. Че хладилника ми се щупи, стоя без хладилник. Ага. И се чудил где да се намеря хладилник. Ситуацията с COVID-19 и пандемията усложни живота на всички ни, категорично, но мисля, че най-страшно и най-рисково всъщност е за тези деца и семейства, които така или иначе са били на ръба на оцеляването. И сегашната ситуация прави тяхното оцеляване още по-трудно, тъй като много от родителите загубиха и минималните доходи, които получаваха от някаква временна заетост. Ами как сте семейство? Мама като работи, поне има ли парички да плащате? Ами за сега плащахме лиха по лиха да се справяме. Има на хазайката дължа хляб и стене. В тази пандемия направо на събори много лошо, 3 месеца без пари. Чакаме четвъртия месец взима пари. И то да. За малко дни. Програма ИРИС страшно много ни помага да помагаме именно на тези семейства, тъй като те имат нужда от наистина директна материална помощ. Тя е първокласничка вече. Да. Така. Приета е вече. Всичките са пенални. Записани са. Браво. Та, я да ви чуем децата. В кое училище ще ходите? Мисля, Макърче. Тоше, какво ще ви трябва за новата учебна година? Тетрадки, гумички, така. Оливи, фломастери. Имате ги, обещавам, защото по тази програма сме заложили за началото на учебната година всички ученици да ги подпомогнем с тетрадки да, и канцеларски. И пособия, да. Ние ще купим раницата, спокойно. Добре. Ще говорим и с социалния работник, ваш Емерал, да видим да помогне за 14-ти за телка. Да. Да удари едно рамо.